Здравейте! Аз съм Ангел и бих искал да ви покажа възможностите за безпрахово пробиване в бетон. В нашето видео може да видите специална ситуация, при която е необходимо да се пробива над глава, на тавана. Ще пробием за анкери и шпилки за монтаж на водоразпределение на противопожарната система на сградата. За тази работа имаме много компактен, но много мощен акумулаторен перфоратор Bosch GBH18V26F в комбинация с прахоловител GD18V16. Ще покажем предимствата на този комплект за тази или подобни ситуации без захранващи кабели и без маркучи. Ще уразмерим мястото с помощта на лазер с зелен лъч GLL380CG. Ще проверим мястото дали можем безопасно да пробием в тавана с помощта на нашия детектор Detect 200. След това изрязваме шпилките с акумулатора на GUSHWIFE GVS180 с нов тип диамантен диск за рязане на метал. А с нашето ново радио GPB18V2C определено ще има хубава музика и ще сме в добро настроение. Така че това е всичко, което ни е нужно. Нека започваме! Таваните на този подземен гараж са на височина около 4 метра и за тази цел на пробиване е много ефективно да се използва перфоратор с вградена смукателна система. Няма смукателен маркуч, няма захранващ кабел. 18-волтовото радио на Bosch преносимо, компактно, сега с IP54, за да издържа на тежки условия на работна площадка и преди всичко възможността за поточно предаване на музика от телефона чрез Bluetooth. Лазерният нивелир GLL380CG проектира 3 отличителни линии на 360 градуса. Линията е ярко зелена и се вижда перфектно. Вижда се 4 пъти по-добре от червеното. Лазерът се нивелира дори върху неравни повърхности и позволява дистанционно управление с приложението, така че работата по нивелиране може да се извършва независимо от един човек. Маркираме бъдещия отвор, но не искаме да пробием електрически кабел в стената. Така че първо ще можем да открием местата за пробиване. Новият Detect 200C може да открива желязо, електрически кабели без захранване, пластмасови тръби и дори дърво в бетон на дълбочина до 20 см. Ще пробиваме с GBH18V26F. За нашата цел избрахме сребло SDS Plus в вариант 5X. Сребло SDS Plus 5X предлага високо ефективно пробиване в стоманобетон. Геометричната форма на главата с 4 режещи ръба предотвратява заклинване и счупване, което ви позволява да постигнете оптимални резултати. Ъгълът на въртене, главата и дизайна с 4 канала за бързо отстраняване на материала, по-висока скорост и по-ниско износване. Перфоратор е оборудван с оптимална система за изсмукване на пръха при пробиване. Системата съдържа HEPA филтър за оптимизирано събиране на пръха, който улавя 99,97% прахови частици, по-големи от 0,3 микрометра. Функцията Auto Power се включва при пробиване и се изключва 2 секунди след отпускане на спусъка. Варианта с вградената прахосмукачка Bosch GD18V16 е повече от оптимална, тъй като никакви маркучи няма да пречат на оператора по време на работа. Минимален риск, свързан с работа по стълби, в комбинация с акумулаторен перфоратор, без захранващ кабел и без смукателни маркучи. Сега ще покажем процедурата за изпразване на праха. Проверката и изпразването от контейнера за прах също е много бързо и количеството прах може да се провери в прозореца отстрани. Пъхаме анкера в подготвения и обезпрашен отвор и го закрепваме сигурно. Завиваме шпилката и закрепяме с гайка и шайба. GCB18V63 е компактен акумулаторен лентов трион. Числото 63 е максималният капацитет за рязане. Наистина не е малко. С Bosch Diamond Technology наистина дълъг живот, а с мощната LED светлина за осветяване на работната зона, този лентов трион прави рязането още по-удобно. Друг вариант за скъсяване на шпилката е използването на акумулатора на GUSHWIFE с нов тип режещ диск. Този диск е с изключително издръжлив режещ ръб с диамантено покритие,
което осигурява 100 пъти по-дълъг експлоатационен живот в сравнение с стандартните режещи дискове. Сега просто завинтваме ръкава и сме готови. Здравейте обратно в студиото. Нека накратко обобщим видяното. Необходимостта от прахолавяне при работа с инструменти се превръща в обща потребност. Има работни ситуации, при които монтажникът се нуждае от максимална свобода на движение, без захранващи кабели и без мъркучи от прах смукачката. Така че безопасността е гарантирана на първо място. Няма кабели, няма мъркучи. Прахолавящата система на Bosch се оказва много добър избор. Предимството на системата Bosch без прах е нейната висока ефективност, но в същото време лесна за използване, благодарение на ниското тегло и практичност. Така че, благодаря ви за гледането и може да ни последвате в YouTube в нашия канал Bosch Professional България. До нови срещи!